1947 година след Втора световна война започна много страшен глад в Съветския съюз, Украина, днешна българска общност. Глад са починали повече от 100 000 българи. Това е най-мъчителната смърт. Здравей, Йона. Много ми приятно да се запознаем. На мен ми е приятно да се запознаем и благодаря ти, че си гост на моята изложба в квадрат 500 глад. За мен е наистина чест така да присъствам и да се запозная с теб. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за нея? Проекта глад е моят първи проект, след като съм завършила художествената академия в София, 2010 година. Живопис. Аз съм родена в Украина, но съм българка. Моят род от Старозагорският край, България, и моите предци са преселили преди руско-турска война, са преселили в днешна Украина, Бесарабия се нарича този регион. Имаш ли още роднини в Украина? Имаш ли? Да, в Украина всички мои роднини са в Украина. В България никой нямам. Всички са там, да. Ти често си ходиш да ги виждаш или... Ами, знаете ли, аз точно миналата година се върнах обратно в къщата, където съм родена. Това е село Главан, на 70 км от река Дунав, делтата на Дунав. След завършването на академията живях в Нью-Йорк, Лондон, Рим. Но точно миналата година се върнах обратно в Украина с цел да завърша моят проект глад, който съм го започнала през 2009 година. Научно-художествен проект глад, в който аз изследвам малко проучени истини и потулени истини и първоначално, преди разпаждането на Съветския съюз, целенасочено затваряне истини. Миналата година се върнах в Украина да завърша проекта глад в моята къща, където съм родена. И днешната война ми попречи аз да завърша моят проект. И се върнах обратно в България, като всички останали беженци от Украина, бягащи от войната. Така че моето последно завръщане в България е, както на моите предци, които са били беженци, са търсили спокоен живот и спасение за своя живот и за своите си деца. Днес така аз със семейството на брат ми и неговите деца обратно бягаме към България, за да си спасим живота. Защото днес сме отново в война. Когато бомби падат, когато стрелят мирни жители на улиците или спът в домовете си, падат снаряди и се взривяват и загиват. Моя проект глад, акцента в проекта ми глад е българската общност в Украина след Втора световна война. След Втора световна война Бесарабия е присъединена към територията на Съветския съюз, преди това е била част от Румъния. И 46-та година започва колективизация и създаване на колхози. Българите са били свободни хора. Колхозите какво са? Понеже по-младите може да не знаят още точно какво е колхоз. Ами това е общо селско стопанство, което частната собственост е била забранена. Да. Имаше само обща собственост. И в хората са ми вземали
кой каквото имал, крави, овце, всичко, коне. Всичко това е взето в полза на държавата. В полза на държавата. Да. Къщи, покриви, за да бъдат построени такива, нали, общи стопанства. И всички хора трябвали да работят в това общо стопанство в полза на държавата. И никой нямал право за частна собственост. Никаква. Същото се отнася, нали, и за храната. Една възрастна жена ми разказа, че са имали камън, хромел. Да. И милиционера е дошъл и счупил този хромел. Аз я питам, защо счупи хромел? Тя ми отговаря, за да не си правим сами брашно. Това е... Да. Един камън, хромел. Да. Счупен от милиционера, защото е забранено сам да си произвеждаш храната. А тя как се раздава? Дава ли се... Тези хора, които са влезнали в колхоза, държавата давала норма за храна. И веднъж на ден, така разказват старите българи, които, с които съм говорила, веднъж на ден са имали по едно малко парченце хляб и една чорба, веднъж на ден. Това е била порцията, да, норма. На човек, нали? На човек, да. Малко парченце хляб и една чорба, веднъж на ден. Но само за тези, които са влезнали в колхоза. Който не влиза в колхоза, няма храна. Те принудително са и вземали храната. С цел да влезнеш в колхоза. Храната се и вземаш и с цел да влезнат хората в колхоза. Да бъдат принудени. Да. Иначе умират от глад. А ти цял ден, ако си работил на това парченце хляб, също не мисля, че е, да, достатъчно за... И хората са изтощени, защото тежък физически труд в полето изисква човек добре да се нахрани, да има сили да работи. И наистина, както една възрастна жена казва, че в колхоза, председателя на колхоза им казал: сега седнете всички в кръг да ви видя кой какво ще яде. Случайно, ако някой не имах от някъде храна незаконно. И тя вика, някой един картоф има сварен, някой нищо няма, а пък ние с сестра ми пълна чиния с пържени лалугери. И той казва, ето тези хора ще оцелеят. Те ядат месо, лалугери. А вие не искате да ядете, се гносите, ще умрете. И тя казва, и така беше, умряха. Който не искаше да яде, умря. Сто хиляди българи са починали от глад за тази една година. Това е в периода 46... 46-47. Моят проект обхваща глад в Съветски съюз 1921-22, 1932-33, 1946-47. Тук в изложбената зала могат да бъдат видяни тези картини. Картината за гладът 21-22 е история на една снимка, която остави дълбоко отпечатък в мене и цял живот. Ще е тази силна емоция, която която ми дава да я присъздавам в картините, да я придам на зрителя. Това е снимката на канибали, които са били хванати, как освен, че са яли човешко месо, са го продавали на пазара. Тази снимка
Аз съм я видяла, като съм била ученичка, пети клас. В час по история. Учителя по история ни я показа, когато ни разказваше за глада в Съветски съюз 21-а и 22-а година. Тази снимка е направена в Поволжието в Русия. И вече след дипломирането в академията, това е първата картина, която съм я направила. А това ли те провокира? Тази силна... Просто това е да го видиш на, да, снимка, на фотография. Това е... Като дете толкова... И то, като дете, да. Като дете толкова бях шокирана от този факт, от тази снимка, че тя ми е пред очите през целия моя живот. И когато аз бях студентка в академията, разказвах на приятелите си в художествената академия за глада, който са преживяли българите, и те не знаеха, бяха шокирани от нашата история на българите в Украина. И това ме провокира аз да разкажа на българите в България за нашата история, какво сме преживяли по времето на Съветски съюз. И това е, това е, което ме е провокирало. Оттам започна. Оттам започна. Оттам започна. И други изследвания, откъде намери други изследвания за? Освен, че когато съм се върнала в моето село, отидах при учителя, който е, слава Бог, още жив, да го попитам да намери тази снимка, която ми е показал, докато съм била ученичка. И той откри ми я даде. Така че имам копия на списанието. То се 89-та година списание, Родина се казва. И там тази снимка е изобразена. И тук може да бъде видяна тази картина в изложбената зала. Всяка една картина, името на всяка картина е име на документ, в който аз съм намерила историята. Аз съм работила с Държавният архив в град Одеса, Измаил, и намерени истории за този период. Дори зловещи истории за канибализъм. Ръкописи. Има дела на 130 човека, осъдени за канибализъм. И всяка една... Това в, това в пак... Този регион. Този регион, да. Да, говоря за 46-47. Тъй като ви казвам, акцентът е върху българската общност, глада, да, след военния глад. Тук има картини 32-33, Гладомор, така известен, който засегна повечето Украина, също така и Казахстан, и други, и други земи. Но основно 32-33 година най-много засегна Украина. Но това също е изкуствен глад. Хората... Самото място там е доста плодородна земята, доколкото знам, нали? Така, това е, да, място, където... Украина, това е житница. Житница. Това е житница. И само си представете днес, когато говорят, че заради това, че Русия блокира портовете в Украина и не дава износ на зърното, се говори за голям глад, отново световен. Представете си, каква е тази земя, житница, колко много произвежда зърно, че храни толкова много държави. Много държави, да, абсолютно разчитат на това нещо. Да, и между другото, Русия унищожава много хамбари, пълни със зърно. Аз следя днес какво се случва. И целенасочено Русия взривява и пуска ракети по зърнохранилища. Това става днес. С каква цел? Можем само да си... Отново да преживеят глада, т.е. това не трябва да се повтаря никога повече. Това, което се случва, показва, че явно на това планират. Иначе каква ще е целта? Да се унищожава храната. Така че представете си, когато толкова много държави се изхранват от земята, от зърното в Украина, и тази държава, нейните хора от глад да умират милиони,
милиони, 32-33-та, милиони хора по цялата държава умират. Тоест, как става това? Извзема се от хората храната. Цялата храна. Цялата храна. Тоест, храната е средство, това е инструмент за да бъде принуден човека. Храната е оръдие за масово убийство. Тоест, липсата на храна. Гладът, това е оръжие за масово унищожение на хората. И пречупване на личността, изобщо на човека, като човек, като същност, като истинност, като... Тогава вече ти не си човек, ти отиваш отвъд това нещо. Да, последиците от глада, много хора, които са били поставени в такива нечовешки условия, елементарно да задоволят своята си нужда от храна, да продължат живота, променя се химията на мозъка. Умира бавно човека. Тоест, това е зловещото. От война човек умира внезапно, биван убит. Обаче от глада човека умира бавно. Първо умира човешкото в човека. И това е зловещо. Защото когато човек е до крайна степен гладен, той вече не е човек. Това е само биология. Само природата, която иска да яде, за да живее, както тук в тази картина, може да видите. То вече не е човек. Това е самата природа, която за да живее, поглъща. Поглъща и яде неща, които не са си удобни. Да. Както това е гладът днес, съвременния глад. Това е история за момче от град Мариупол от 2022 година. Родителите почиват от руските бомби. Те са убити. И той разказва, че 3 седмици било в бомбоубежище и Мариупол е под блокада и храната свършила. И то нямало вече какво да яде. И от глад започнало да яде играчката на своя приятел, за да оцелее. Това става днес, 2022 година. Това е престъпление срещу самото човечество. Унищожаването на човечността. Тази картина кореспондира с отсреща има картина за малко българче, също дете. 75 години разлика от моето село е. Са ми разказали, че са го видяли как родителите от майка му, баща му починали от глад и са го видяли как то върви по улицата и влачи си една кука, мъртво животно, за да се нахрани и да оцелее. Защото деца, на които родителите са починали и те още са останали живи, няма ли откъде да си вземат храна? Тези деца не са могли да отидат да работят в колхоза. Малки деца, а те още са оцеляли. Те са ходили на бунищата да търсят някакви умрели гарги, каквото намерят. Защото самите животни измирали, тъй като нямало храна за животните. Тоест, масово и животните измират, защото няма храна. И за това, нали, защото аз питаха как се стигало до там, че животни да умрат и хората да ходят да ядат мъртви животни. Нали е глад, защо не ги ядат? Нали, той е за животните нямало храна, т.е. те с тях работили. Но това са и изтощени животни, с които работят и за тях също няма храна и те също умират масово. А...
Те ни са му дали да яде това месо и са го усиновили, mm-hmm. той е пораснал. И срещу тази картина е украинчето, 75 години по-късно. Трагедията, която и била преди, трагедията днес, тази емоция, тази болка, тя е жива. И моето послание с днешната ми изложба, нека страданието да ни обединява, а не да ни разделя. Болката и страданието е еднакво. Ние, всеки човек има различни мисли, по различен начин възприема света. Нашите мисли са различни. Това ни различава. Всеки е с различни мисли. Но какво ни обединява? Нашите сетива и чувства. Както аз усещам болката, обичта, радост, тъга. По същия начин ти я усещаш. Всеки един. Това ни обединява. Абсолютно по еднакъв начин ние чувстваме и усещаме. Абсолютно като всеки еднакво. Това ни обединява. И моето послание е, нека страданието да ни обединява, а не да ни разединява. Да направим така, че да нямаме страдания, да не повтаряме грешките, които сме имали преди. Кажи ми, какво беше, сега ще върна малко на филма, който да. Ще ви... За филма, да. Когато взимаше интервютата, тези хора, аз гледах Сега ще направя увод. Да. Знаете ли, през 2017 година бях поканена в Украина да участвам в научна конференция, посветена на 70 годишната на глада. И имах спор с професори по история в университета, които отричаха факта за масов канибализъм в Бесарабия. Тъй като в моята научна статия аз илюстрирах с картината за канибалите, за която ви разказах, и за тази снимка. И те казваха, че това е митология, това не е така. Тоест, дори не вярваха на фактите. Самите историци не вярват на фактите. А те работят с... не знам с какво работят. Но едно е ясно, че самите историци приначават историята и отричат фактите. И когато аз представих моята научна статия, моите картини, които са научно-художествени картини, т.е. всяка една картина, това е духовен документ, запечатана история. За всяка една картина стои истинска история в буквалния смисъл на думата. Тъй като работя с документа. И самите историци отричат фактите. Това ме провокира тогава да намеря хора, които знаят за тези истории за канибализъм. И през 2018 година аз един месец обикалях из българските села в Украина с видеокамера, търсейки възрастни хора. Обиколих 13 села, говорих с 86 човека, които ми разказаха, всички ми разказаха, как са преживяли глада, как са оцеляли, защо се е стигнало до масов глад. Някои села на 70% са умряли хората от глад. На 70% хиляди хора, цели села измираха от глад. И най-накрая ги питах, дали са яли хора? Да. Майките си яли децата. Жените са убивали своите деца. И мъже. Има жени, които си казва, Симон се закла Симон и го изяде. И костите му изхвърлила.
И аз в едно село питам много хора. И различни хора казват същото. Нали? Във филма вие ще видите и ще чуете как се приповтаря. Един същ въпрос, един същ отговор от различни хора. Тоест, когато фактите говорят, казват и боговете мълчат. Кои сме ние да спорим с фактите, да ги оспорваме? Как така историците ще оспорват факта за наличието на канибализъм? Тоест, на държавна политика за дехуманизация на обществото. Това е престъпление срещу човечеството. Престъпление, което е ненаказано до ден днешен и ние сме жертви на ненаказаните престъпления на съветски режим, на тоталитарния съветски режим. Ние сме жертва днес. И това, което се случва днес в Украина и Москва тероризира днес целия свят с ядрени удари, както каза Путин преди няколко години. Защо да съществува Русия, ако нас ни няма в този свят? Тоест, ние ще ударим с ядрено оръжие, ако няма, Русия бъде под заплаха да съществува. Тоест, нека целият свят да си тръгне заедно, ако Русия си тръгва. Тоест, днес това, което се случва и с анексирането на територии на Украина, това е политика, както аз се наричам, канибалска политика. Нечовешка канибалска политика. Желанието за обладание, за изяждане. Русия в момента изяжда Украина. Консумира я, изяжда я, като едно диво животно. Защото човек стигнал до канибализъм, той вече не е културен човек. Това вече животно е. И ние днес виждаме едно диво животно в тази държава. Това не е абстрактно понятие държава. Това е организъм от народ, в който аз наблюдавам самите хора в Русия масово се радват на тези зверства, които се случват днес в Украина. Те са щастливи и те се радват това, което се случва в Украина. Тоест, това е едно общество, некултурно общество. Това са... Аз прочетох всъщност голямата, на някои местата пишеше всъщност точно тези картини, събирането на цялата реколта, това, което ти каза преди малко, че дори животните нямат храна, т.е. постигането на някаква цел, която е отвъд човешкото, нали, и работиш цял ден, всъщност получаваш една филийка хляб и съвсем малко нещо. И дори деца са изяждали пресни зърнени продукти и са умирали там от това, че се е пръснал стомаха. Да. Тоест това също... Знаеш, че ще умреш, но въпреки всичко трябва да хапнеш нещо. Всъщност това е... Това е потресаващо. Повечето от историите, нали, не знам как ги гледат младите, как чувстват това, но аз, когато влязох на изложбата, всъщност това беше... Много тежко чувство, много тежко нещо, че наистина това се е случвало и ти го приемаш, че наистина е така и то. И тези хора, които разказват във филма, интересното при тях, че може би не искат да се връщат прекалено дълбоко на това нещо, но видях само, мисля, че един дядо, който плачеше точно зад бабата, която говореше. Как усети тези неща зад камера? Защото камерата обикновено стопира човек да бъде искрен, да чувства, нали, това стъклото пречупва нещата, но чувствата на тия хора да си спомня за тия години, как бяха, т.е. той е личен контакт с тях, разкажи ми там, това ми е важно. Много тежко. Аз, нали ви казах, един месец пътувах на стоп. На стоп и не знаех къде ще ми започне деня и къде ще ми свърши, как ще ми протече деня.
Нали, целият филм е направен с моя iPad. На него в момента и всичко на iPad-а е направено. Дори аз композирах през 2015 година, започнах до 2021 минута, издадах моят концептуален музикален албум, който се казва по същия начин Антропофаг, както и филм Антропофаг. Това са концептуални звуци, в които аз се опитвам да пресъздам тази канибалска атмосфера тежка. И във филма този звук го има, който композицията се казва «Канибализма е концепция за история на живота». Тоест, поглъщането, смъртта черпи сили от живота, тоест смъртта поглъща живота, за да живее и тя. Тоест, концепцията на поглъщането, нали, което, нали, едно преминава във форма в друго, нали, на всички нива, на клетъчни нива. Нали. Това е, за това говоря, за концепцията на живота, за самото да живееш, твоята е първа потребност е поглъщането. Така че на моя iPad съм композирала електронните звуци, филма съм заснела, абсолютно всичко с този, моята студия, нали, както ви казвате. Подвижна студия. Да, да, нали, фестивала, джобният фестивал, така че наистина аз създавам... Беше в твоя джоб. Абсолютно, да, абсолютно е вярно. Концепцията отговаря на моята концепция за мобилност и да мога да правя моето изкуство навсякъде, по всяко време, когато се чувствам вдъхновена в определено място. Тоест, моето творческо студио да е мобилно, да е в джоба ми. Така че, по същия начин с филма, в селото, когато пристигвах, си избирах днес, ще отида до това село и на стоп по някакъв си начин се опитвам да стигна до там. Защото няма транспорт, нали, като нямаш кола и има автобус веднъж на ден в една посока само. Следващия не се знае кога и къде. Да, да. И беше много сложно движението, затова на стоп. Когато пристигах в селото, аз питах хората веднага, кой тук е най-възрастният човек? Кой тук е най-възрастният? И те ми казваха кой. И ми даваха адрес и аз отивах там. И чукам вратата, здравейте, извинявайте, че ви безпокоя, може ли да поговорим пред камера, снимам документален филм, исторически. И хората всички ме приемаха с радост. И искреността, която е във филма, също идва, че хората са на заварено положение. Тоест не е нагласено, ни са си облекли най-добрите дрехи, ни са се притеснили как ще изглеждат, какво ще говорят. Те не знаеха какво ще говорят, защото не знаеха какво ще ги питам. Аз идвах усмихнато, доброжелателно. Те не очакваха, всъщност моите въпроси бяха шокиращи за тях. Така че аз по този начин можах да хващам винаги тяхната жива реакция, емоция. На момента, в който ги питаш на момента. Въпрос, тъй като, да, нали, първият въпрос винаги беше личен. Нещо свързано с как сте вие сега. Нещо да се запознаем. Всъщност първият въпрос беше, който, нали, във филма го няма, тъй като иначе филма трябва да е час и половина, дори и повече. Или сериал, тъй като това са 86 човека. Във филма в момента са извадени само кадри, секунди от тяхният дълъг нашият разговор. И въпросът беше, нали, дали помните за Втора световна война, къде бяхте, какво правихте? Те ми разказваха за войната. След това викам, а след войната какво се случи? И те почваха да си спомнят, да разказват. И
въпроси вече, а глад имало ли? И те веднага си спомнят и ми разказват. И вече последния най-тежък въпрос, който толкова ми беше тежко да им го задам. И всъщност целият моят разговор с всеки беше към най-важния въпрос, за който аз съм тръгнала, за да дам отговор на историците, които отричаха канибализма. Тоест, аз съм приприела моето пътуване в търсене на доказателства. И това беше най-важният въпрос, но аз го задавах най-накрая, много внимателно. Вече разполагайте хората към себе си. И накрая питах хора, дали са яли. Някои хора веднага казаха да, имаше такова. И казваха кой, къде живял, кого изял. Много хора не искаха да говорят за това. Крият. Срамуват се. А една жена, баба, нали, каза: мило, имаше, ама да ни, никога дори да не... Да никога да не се повтори, никога да... Не че да не видите, да не чуете дори. Тоест това... Масово ни се говори за това. Целенасочено, за да се забрави, че такова нещо има, през такова са минали те. Тоест тя така каза, дори да не чуете за това нещо, толкова било ужасно. Не че да не знаете и да ни го преживеете. Дори да не знаете, че е съществувал такъв ужас. Много възрастни хора, когато спомянаха тези неща, за които по принцип не говори никой, и аз ги връщах в миналото, те почваха да реват. Толкова е още при тях и живо тази болка. Те не говорят за това. Аз се появих от никъде с тези въпроси да ги събудя. И много хора реваха, спомняйки си как те са живяли тази тежка година. Много от тях са били вече работили в колхоза на 15-16 години, нали? Много от тях са останали сираци, виждали как тяхните родители умират от глад. Имаше случаи на избор, като имаш няколко деца, едно да оцелее, трябва да избереш кого няма да храниш, за да оцелее другото. Защото ако даваш едно парченце малко хляб имаш, и ако дадеш на двете, т.е. и двете ослабват, и двете ще умрат. В моето семейство, на моята... Как се прави такъв избор? Как се случва в семейството такова нещо? Да помислиш, да изобщо да мислиш? Във филма дядото казва: моята сестричка беше на годинка и половина, и майката казва: вика, имахме една копания направена дървена, и казва на сина: внимавай да не щупиш копанията, че Елена ще умре, няма с какво да я погребем. И вика, така го каза като за животно, не като за дете. Вика, глада променя, няма, изгуби се жалостта към хората. Вика, но тя, вика, Елена, по чудо, оцеля. Вика, имаше две зъбчета и грезеше дървена лъжица, за да си нахрани, да оцелее това момиченце маничко, на годинка и половина. Нямаше какво да яде. И тя дърво грезяла, за да се нахрани, да оцелее това манинко детенце, което дори не говори още, не разбира. И той се очуден, тя оцеля, тя оцеля. Сестра му, нали, пораснала, жена, свои деца вече има. Обаче в моето семейство, на моята баба, нейната сестра, имала три деца, две по-големи и най-малкото, е било, нали, на няколко месеца. Още се, тя го кърмила още. Но тъй като тя била изтощена и мъжа й да спаси и жената с двете по-големи деца,
те да има какво да ядат, а тя и мляко вече нямала, той не можел и да се храни, нали, това още съвсем мъничко друго да яде. И той, това детенце го затворил на таваня. И нея ни е пускал до детенцето. И то там ревало и умрява от глад. После във филма една баба разказва, че една майка също малко дете имало. И вика, и то се плачело и крещяло, дай, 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 храна дай. Тя няма какво да му даде. И го занела на гробище и там го оставила. И вика, тръгва и то се пищи, дай, дай, дай. Вика, горкото така е умряло там. Тоест някакви, пък някакви възрастни хора, които осъзнават, че ще умират от глад, директно са пълзяли към гробището, да умрат там, да умрат. Да не са в двора, няма кой ги погребе. Ужас. То е нещо ужасно. Това е просто... Кажем сега за финал. Да. Защото за... сега ти направи тази изложба, този филм, цялото това изследване за първо да докажеш на всички тия хора, които твърдат, че няма такова нещо и това не е съществувало. И чрез изкуството по някакъв начин, защото то дава някакъв друг живот, друго нещо. Тоест, успя ли да се... да минеш отвъд тази тема? Успя ли да почувстваш, че ти си разказала това нещо, което трябва да разкажеш с това нещо? Или имаш още да изказваш и път, има, който да извървиш? Има още дълъг път. Mm-hmm. Има още дълъг път. И... аз, нали, успоредно с проекта Глад работя по други мои проекти и се връщам, нали, към проекта ми Глад. От време на време се връщам и разбирам, че това е тема, която много дълбока и може дори цял живот да ме държи. Да се връщам много пъти към нея. В момента в Украина има 80 платна големи, които съм ги започнала миналата година. Готови чакат да живописвам. Историите във филма, които ще чуете тези истории във филма, това са сюжети за моите бъдещи картини, които в момента са в Украина, готови платната. И войната ми пречи да ги създам тези големи платна. Но това са сюжети от този филм. Тоест, освен че аз съм събрала доказателства на очевидци, това не са само слухове. Това хора, които са видяли с очите си. Там жена казва, че тя била дете и лично самата тя видяла как съседката слагала в пеща нейната дъщеря, която е починала и тя е погребла. И след няколко дни отишла на гробище и извадила и я донела вкъщи обратно, за да изпече, да яде тя и да нахрани и другото дете, да оцелее. Тоест, те сами са го виждали със своите си очи. Така че има още... Нали, аз имам много голям архив събран с много истории, много потресаващи истории, които дори като един творец нали, с голяма фантазия, дори аз не мога да си измисля тези истории. Тоест, дори капацитета на освободеният ум на твореца е неспособен да измисли такива ужасни истории, каквито аз съм чувала. Дори някои не са във филма. Но ще бъдат в картините ми. И аз си поплаках с теб. Това, което накрая някакси и аз искам да се завърша, е да никога повече да не, както каза бабата, да не чуваме за такова нещо и света да не чува за това нещо. Важното е да знаем за това. Аз не съм съгласна да не го чуваме. Аз за това го правя да го чуем, колкото си може повече хора да го чуем и да го знаем. Защото, пак казвам, ние сме жертви днес на ненаказаните престъпления. И когато
една политическа система реши отново тази формула да я приложи към обществото, защото то е доказано, че работи, когато обществото знае за тази античовешка политика и за последиците, античовешки, убиването на човешкото в човека, да стигне масово обществото до канибализъм, за да оцелее, когато човека е много добре запознат с историята, вече с този човек много тежко да го манипулираш. Тоест, ти знаеш на къде духа вятъра. И не могат да те манипулират, че това няма да е така, а правим нещо добро за тебе. Тоест, искам да се чува, искам да се знае, защото знаещ е човек, не можеш да го управляваш. Много ти благодаря за този разговор. Да, и накрая, нали, искам също да свършиш, сега ще кажа пак едно от моите послания в проекта. С това да завърши. Когато едната баба питах, кое е по-страшно, гладът или войната? Тя иронично се засмя. Гладът е по-страшен от войната. Докато работих с проекта ми Глад и създавах картините, през това време се запознах с немски писател, който по време на Втора световна война пък в Германия е гладувал. От обратната страна. И неговата майка е била оперна певица и била принудена да бяга от Берлин, да си спасява живота. И тя остава сама с три малки деца, и те също гладуват. Но нейният съпруг не успява да емоционално да преживее това падение, защото те са били известни в Берлин, в операта. И тази нищета и това положение, в което те бяха поставени, той като мъж не успя да преодолее. И пред своята си съпруга също. И той я изоставя. И тя остава сама с три малки деца. И тя почва да мсти като издевателство над децата. И той, това момче, разказва как тя ги събличала голи, ги слагала на пода и ги избивала. И, нали, това на фона, нали, на войната е на глада. Mm-hmm. Тоест, в самото семейство децата изпитват този терор. Безпомощните деца. И той казва, нали, сега в своята си книга, която я четох, неговата книга казва, който е преживял глада. По-страшното от глада е липсата на обич. Аз, която цял живот мислех, че няма нищо по-страшно от войната, разбрах, че има по-страшно и това е гладът. Когато разбрах, че най-страшното е гладът, аз разбрах, че има и по-страшно от глада. Това е липсата на обич. По-страшно от войната е гладът. По-страшно от гладът е липсата на обича.